Аз не, че мога да се оставя. Ето тук си отправя. Ех, обмаляхме яйцата. Ох, отмаляхме яйцата, фак. Като се качвате, може да пробвате краката да са по-прибрани към стената и тялото така, като тежестта пада повече на краката. И ръцете не много така. Ръцете по-добре да са така, а не нещо е такова. Защото тя ти е голяма. А то наистина е кофти. Чуди се как да се хванеш. Та тук в началото е почти обратен наклон, бах малко. Аз не виждам как ще стигнем изобщо. Не, мисълта ми е, ако отирам всички се катерят. Не, много се забави, ако тръгнем се катери. Да ги оставим да си се прокатерат, а ние тук Те си катерят. А той, Бог не знае къде е къмпинга, ще го покаже на време. Бог да ще настигне след 5 минути. Не, ще покаже какви пъти на обратно. Да, той им дадох му и лище. Не, нищо не разбиете. Аз разбрах. Валя, ако искаш да, ама топа няма как ти дам апарата, да снимам с това апарат. Лошото е, че мен сега ще ми свърши кялките, той е много такива пимчета. Ако някой закъсва. Елки, ти имаш ли други кялки? Да, вътре в това има колко. Супер. Значи мога да снимам до откат. Валя, ти ли си? Ти ли тигаш? Ако иска някой да ми даде нещо по-тежко там, на пече.
Те докато се мотат да направя на панорама. Обаче правете човека, кажете му, че вие нямате. Не, аз искам и важно да видя точно. Тя ти е мъткиня, значи копчето, тя не ти е тук. Ето. Тя ми се дръпна сега много назад. Абе, що ми Богдан така въздиша тежко? Няма. Да, ние ще се окажем, ходим да ги чакаме там. Момчета за фикация и то. Обаче Валя е хитър. Еми да, какво ще се мъчи? Айде, Валя, ти сега ще горди. Той ще го направи, той няма да го За малко не ми стига. Грешно връзваш. Той там е... Ай, Валю, искаш да ти дам моя кит? Аз не дам по-нататък, няма ли пак феят. Толкова бързо, той става дълго време ще го рече. Да, така трябва. Той ще окаже роден вие в Ратиджи. Богдане, как е там? Тук е добре. Само началото ли ти беше трудно? Ето това въже тук е по-просто. Дето е низ. Тук, дето Богдан си прехвърли някакви вратата и спути. На степенката. Тя тук не бе настоя един час. Да. Окей, къде отиваш? И то просто се изтегля. С ръце и това е. Ме трябва си малко сила и техника. Скалата е много добра за катерене. Да, ако има стъпки. Ама ето там май е коптил хълб. Ето е важно. Гумина де. Само едното и там отгоре пак. Да. Вие какво? Дечките какво решавате? Сега как се откатерва? Да ми дойде къл в главата. Седни по гъс и... Там Леле един слиза май. Да, верно. Не, това не е ли невинка? Не. Но той Богдан доста бавно се катери. В смисъл, аз мислех, че ще се притичат. Защото те падат камъни. Те прилагат някакви техники, които за тук не са много удачни, защото... Той си се тери. Някой Браво, ще Валю. хвърли след това. Ако прецениш, защото ти трябва да го териш. Аз тогава ще тръгна. Това нужно иска сила. Тогава отвътре. Богдан не можах да го снима, аз се заплеснах да го Аз го гледам как снимах се много катери. Всичките съм ги снимала.